Все пак да има някаква дистанция. Страх ли да? Да. За какво? Да ме нападнеш. Да те хвана? Да ме нападнеш. Да те нападна? Да. Кога? През нощта. По какъв начин бих те нападна? Можеш ли ще съм отпочна да... Да те пипам? Е, аз ако искам, мога и без да са... Страх е да не идя нападне вечерта, по какъв начин да нападна, да почнеш нещо да ма пипаш. Знаеш защо е страх? Защото не може да отказва, брат! Ей, заради това е страх. Това е като ония дет са моли, Господи, много ти са моли, нека тая вечер да не ме канят да пия, знаеш, че имам слаби ангели. Е, това вече е много тежко изказване. Ако тя му показва някаква маска, което значи, че той е влюбен в маска, да не е влюбен в нея, при положение, че за два дни би трябвало да се опознаете и да знаеш дали по някакъв начин с този човек бондват и мондват и дали може да се получи нещо, какви са ви характерите, много често противоположностите привличат хората, ти трябва по този начин да си направиш някаква извадка. Когато видиш нещо, в смисъл и прямо вечерта на спокойствие си легнеш, можеш да го обмислиш, да го интерпретираш по някакъв начин в главата си, за да го разбереш. И тя накрая казва ми, ако аз съм с маска, той не е влюбен в нея, той е влюбен в маската, какви влюбвания, бе, брат, ви са познавати от 20 часа там, бе, брат. Тази е същата, която преди това си търсеше някакъв, който да бъде чехлю, между другото. И този маняк, от това, което каза преди малко, той е станал чехлю. Извън кожата си е, не знае какво да прави, как да се държи, неудобно му е, топло му е, не знае каква му е удобната среда, защото са го изкарали извън комфортната среда и може би маняка изпитва някакви чувства към нея, които не знае как точно да покаже, защото тя го върти. Чехлюто е равно на мъж, да. За какво става на въпрос, брато? Де я знам, Black Manta, мерси, мерси за подкрепата, бро. Брат, аз съм потресен от тия неща, които виждам тук, човек. Наистина съм потресен, бате. Казвам по един-два пъти, нали? И мислиш ли, че имаш нужда още да пиеш, нали? След всички пием, всички се забавляваме. Всички сме се, да, на жаргонно казано, нокаутирали с алкохол. Ако не започне да работи по този нейния недостатък, не бих се примерил, не знам. Аз мога да й помогна. Не, че мога да й помогна, не съм никога да казвам, че мога да й помогна. Ти не искаш да търсиш някой, на който да помагаш. Аз и това първо винаги много ме е дразнило. Си в някаква връзка и този човек от среща да се опитва по някакъв начин да те променя. И това се случва както и мъжа да се опитва да променя жената, така и жената да се опитва да променя мъжа. Щом се е харесал и се е избрал заради това, което е, ще се подкрепеш, с смисъл ще я подкрепеш, брато. Може, брат. Имам приятел, който харесваш супер много, там е ново момиче, брато. Станаха, получиха им нещата. И маняка почна малко-малко да я променя, да й дава някакви забрани, някакви не знам си какви си купите, някакви не знам си що си. И накрая всички го базикаха, че тя се е превърнала в негова сянка и той скъсна с нея с точните думи. Ти си се превърнала в моята сянка, като се запознахме, ти не беше такава. А той години наред я обърна и я направи такава да бъде, брато. И накрая скъсна с нея, защото ни харесваше това, в което тя се е превърнала. Смисъл... Мога да се опитам да й помогна. И то ще го направя точно един път, за да не излезе после така, че се правя на някакъв какъвто не съм. Стиляна, има ли някаква причина да се държиш по този начин, по който се държиш две вечери подред, смисъл като цяло? Не. Не? Добре, тая гривна оценяш ли сега в момента? Да. На мен ми е без значение дали ще се върне другата седмица при мене. И какво ще се случва с мене след това, което се случи сега. Ху, тогава и аз не искам. Не, аз я дадах, защото оценям човека, който си ти. Ето, служи я. Служи гривната. Даже аз ти я слагам. Не, искам я. Дай се ръката, не си дай ръката. Ще се опитам да се разбера. Пуснала си една ногти, като мъртиша, брато. Ако не ми позволиш, няма да се опитвам, да се напълвам. Всички хора грешиви, със сигурност човек трябва да прощава. Зависи за... Интересното е, че маняка иска да води разговор с нея, докато тя е пияна. Какво става въпрос и какво прощаваш? Винаги съм се опитал да простя повече грешки, отколкото на мен са ми прощава. Защото знам колко е тежко, като не те простят. Имаш ли нещо да кажеш, ако можеш да кажеш изобщо нещо? Ни хваща ръката, държи дистанция. Не знам какво имам да кажа. Играй го обиден. По принцип, аз се засегнах от... Ама тя тази ма е доста тъпа, по принцип. Преди, че няма много време с нея, и я виждаме пияна за първи път, мисъл,
Абе, и пияна, да, ама брато, аз съм го казвал много пъти. Как може алкохола да е легален нещо, където отиваш и спиеш една бутилка и не си ти, не знаеш какво правиш, не знаеш къде се намираш, брато, и в повече случаи просто се будиш сутринта, а вас не знаеш как си се прибрал и хората ти разказват какво се е случило часове наред през вечерта, брат. Какви глупости си правил. И това е легално, брат. И сега някой от вас ще ми каже, не, що да не е легално, някои хора си пият по 100 по 200 грама само. И ми окей, си лягат, си спът, си стават, си ходят на работа и си функционират като нормални хора. Ми какво правим за всички тия маняци, дето са били като нас, като лапита, брато, където нямаме мярка и сме се напивали като животни, брат. Маняци, аз съм имал прибиране до Комука в автобус, в който съм само аз в автобуса и сменях седалките и ходих и повръщах навсякъде. Повръщам на едно место и съместя на някакво друго место и повръщам и там и съместя на друго место. Повърнах на 17 места в автобуса, брат. Това, че каза друго име или нещо такова, ти много добре знаеш какво съм се засегнал. Не съм го направила нарочно. Не, това е най-малкият проблем. Това... Въй, тя не съм засегла. Го направила нарочно, това въобще не искам да си няма. Добре. Аз знам. Фай. Ма той сам си е виновен тук, е, брат. Отиди да я напада и да я обяснява за някакви нейни недостатъци, докато тя е пияна, брат. Какво очаква да се случи, братле? Де я знам. За първи път говори с пияна жена ли? Или може би понеже маняка е русоляв с сини очи, е свикнал като има пияна около него да му пуска. Да, ама това е реалити шоу, брат, не сте в бара. Със сигурност бих си помислил много тази вечер, като се легна на дивана, най-вероятно, дали ще й дам още един шанс. Не мога да потвърдя, че й дам. Ами именно, залита малита, тя е мъртво пияна, брат, той напада. Но какво си мислиш, че ще стане, брат? Причината е името, объркал. Какво правя заради тебе, не искам да той там, ами аз тебе ще си говоря. Не, името не е причината. Причината е състоянието. Знам, че сме дошли тук да се забавляваме. Казах ти да ти помогна ли, още с нощи, ако усетя. И не съм ти обаче баща или настойник да ти дърпам чашите и да ти казвам. Не, това проблема не е проблема в това. Добре, не съм го направила нарочно това нещо. А пък близнаката аз я следва много изкъсно инстаграми от 10 години, брато, праща и цигувки мил, тя е. И се чувствам сбърски, но аз се разревах в момента, в който си отидох. Защото не съм го искала. Защото наистина аз в момента, в който съм дошла тук, аз съм се занимавала с тебе с мила буква. Аз на 20-та минута, в която бях, в това предаване аз бях с тебе. Добре, това го разбрах аз. Ще ме изслушаш ли мене? Спокойно, не може да говориш спокойно. Не знам. И ти обясних, че името ще го превъзмогнем някакси. Да, това беше... Макар, че това стана смешно, но... Да, това беше смисъл, то беше самото име. Добре, разбираш ли какво искам да ти кажа, къде всъщност е целият проблем? Защото аз ти го казвам за твое добро. Не, но ще става, ти го казвам, защото... Не, аз разбирам къде е целият проблем. Защото аз нямам нищо общо реално погледнато с тебе. И ще спада, ти го казвам, защото аз искам да ти помогна като човек на човек на първо място. Разбери ме и мен, ако можеш изобщо. Много грешен подход, смисъл маняка е разсърди. Това е човек, който заслужава абсолютно всичко най-хубаво. Маняка е разсърди още в самото начало за 10 секунди. В такъв момент тръгваш отдолу и малко в малко качваш летвата. И се изисква ловкост за това нещо. В смисъл, начина по който го правиш да се случи така, че тя сама да влезе в капан без да го разбира, мислейки си, че тя самата е искала това нещо да се случи по този начин. В смисъл, едва ли не да й четеш мислите, брат. Де я знам, брат. Разбирам, че не всеки носи от 1000 курви гердан, брат. Ма това са трудни постижения, братле. Всичко започна това, че аз просто се обръках. И... Това беше грозното. Гадно ми е, че му обърках името и той не го заслужава това нещо. И си не знам как да поступя. И може би алкохола е нещо, което... ме е накарал по някакъв начин несъзнателно да го направя и да го кажа. Искам да говоря с него, защото той не го заслужава това нещо, той е прекалено добър. Наистина този човек е уникален. Да, харесвам го, наистина ми е приятно с него. Ме е реално... Не просто жертва. Не професионална жертва. Това е единство, което ми е липсва в отношението ми с него е страстта. Не, не го е нарекло Антонио, го каза той е там, спокоен друг, там, и дава това на мене, което на мене ми липсва. Друга и аз по някакъв начин спърва му дава тази лудост, която той не че искам и просто, която той няма. Защото той наистина не успокоен, може и да я има. Но не я показва.
скучно, да смятам, че той човек заслужава да бъде. Душа, сядам отдолу и си мисля за другия, вика. И не искам да наранява хората около себе си и хора, които да го заслужава. Не искам да го наранявам, не искам няма да има Among Us. Това, което ще в момента Йордан. Не искам да ида при него и да го кажа, да, харесвам те, но не съм готова. Не сбърка името, утре адреса. Не искам. Не го заслужава. Стоптите да пусва. Ще виждам колко много страда Йордан. За какво да бъде същ. И въпреки всичко е много по-добре да иде и да му го кажа, колкото да го заблуждава. Не знам какво изпитва той към мен, просто знам, че има някакви чувства, защото го виждам колко много се грижи. Дори да се чувства да е просто емоция. Какво се случва на лицето ви, брат? От камерата ли е това? Какъв то грим, брат? Тя мязна вещица ли? Това са някакви емоции. Това не се чувства. Чувствата може да се развият много по-трудно. Той иска да си поговори с мен. Аз не искам да говоря с него, просто защото се чувствам неудобно и не мога да го погледна в очите. Ай, не искам да спа при него. Не ме интересува дали си спа на дивана, дали си спа на шалтел, че за умолите. Аз нямам да си легна горе. Аз нямам да си легна горе. Просто защото не искам. Аз го правя не заради себе си да изглеждам аз по някакъв начин. Аз заради него, защото той не го заслужава това нещо. Аз не заслужавам него, защото ако Ина наранява Йордан съзнателно и му казва всичко в очите, аз дори не искам да го казвам. Знам, че ще съжалявам, всеки път съжалявам. Себе тая. Аз буквално в момента плача, защото не искам да нарана него. Не плача заради себе си, а заради цялостната ситуация, която се случи. Аз не плача, защото на мен ми е криво, че аз няма да изпитам любов. Семията, майната му, аз не изпитвам любов. Аз съм камък. Човек, не е страх от това да изпитам емоция, бе. Защото не искам да бъда наранена. Ти не знаеш как съм страдала. Ти не знаеш какво е как съм свалила 15 кг за един месец от страна ни. Преди част. 15 кг за един месец от страдания, искаш да ми кажеш, че е била дебела преди това, ме кое е дебела. Дебела е нормално да е страдала, лек. Не съм спала. Заради е тази връзка. Предишната ми връзка с бившия ми беше 6 месеца. 6 месеца, което е нищо. Нищо. Аз бях в месец и половина в страдания. Аз какво изляза с Ивайло тук, ще си продължи отношенията с него. И това е ясно и на мен и на него. Аз вече май не ти работи се чуха направо, ще препадна, брат. Тя не плаче заради себе си, плаче заради него, брат. Превъртя брояча тотално. Да, не съм ли. Еми, визията не е всичко. Хора. Така е. По визията те посрещат и по умата изпращат, брато. Баба ми го е казала, като съм бил на 3. Жалко, че не съм се взел полука горки аз. Аз в момента правя всичко по силица да... Добре, съм играта, става интересна. Ама Ивайло изкочи, докато е пияна, доста така смисъл. Няма да ли ти обясних в такива ситуации, според мене я подхлъзваш леко, караше да мисли, че разговора го води тя, докато ти си кукловода и тя е куклата и стигате до момента, в който тя сама да осъзнае какво се е случило и да си го каже това нещо, така че ти да не си виновен. Как ще отиде и ще почне да я напада с някакви нападки? Какво било станало, как било станало, докато тя е пияна на мутика там залита и не знае какво става? Както казах, да прокопая под стената. Да, бе, много се загрижне, се опитваш да си искрен, обаче ви се познавате от няколко дена, колко искрен да бъдеш. С човек, който познаваш от няколко дена, ти не знаеш абсолютно нищо за него. Нали поради тая причина се разпардя там връзката е на уния дваната, където маняка и ходише да й обяснява през 3 секунди, че не е ял от 9 часа и щял да полуде, няло го месото, трябва да се готви за една седмица напред. Да, и после щял да си яде и да има порции за всички, щял да бъде хепи и тя трябва да му вярва. Какво да му вярва? Те са познават от един час. И да стигна до нея. Прави всичко възможно. Обаче има нещо друго. Ще стигнем до момента, в който аз искам да уча същото насреща. Еме, аз не съм това, аз съм знал, аз не се доверявам грам. Как не се, да, стигнал до този момент. Брато, аз не се доверявам грам. Отказвах да приема до последно чувствата ми към Ина. Искрено отказвах. Не вярвах, че аз мога реално да отново да изпитвам такова нещо. И много ме е страх. Просто няма си не идея. И аз затова съм постоянно, когато тя около мен, аз затова съм така неадекватен. И всеки ми вика агресивен, избухлив. Аз не съм избухлив покрай другите хора. И дори не е насочено към тях. Дори не е насочено към Ина.
То е насочено директно към мене, защото аз самият не мога да се побера в кожата си. И къде какво правя? Аз следа такъв и съм като вързан. Не мога. Наистина много ми е тегало. И се опитвам да... Това нещо да го по някакъв начин да го превъзмогна, да го изолирам, да не личи поне. Да не натоварам другите хора, защото постоянно идват и ме питат, какво става. И на този девържан скила му, за съжаление, все още не е вдигнат. Ала някъде на колко, на 30 години, брат. Е, би му майката. Добре, бе. Как така е, човек? Притесняват се за мен, нали, другите участници. И честно казано, приятелските ми отношения с абсолютно всички в къщата много ми помагат. Как може в една къща да е там или каквото са събрани? Как може да има толкова много хора, които не са гледали филма Усещането, брат? Ари, обясни ми. На едно място, с конкурс ли са ги събрали? Но аз несъзнателно им предавам негативна енергия, която на мен не ми е окей. Не желая да бъда то див селандро, дето създава хаос в къщата, нали, излишен. Не ми е окей. Не вярвам, че Йордан е влюбен в мен. Честно съм сега. Наистина не вярвам, че той е влюбен. Как се влюбва? А ти влюбена ли си в него? Тя иска да са влюбени, не, брат! Аз ти казвам! Тия са ги подбрали с кастинга трети клас, голямото междучасие. Нека да видим с бинокъла кой най-добре си пълни дупито с пясък. Ооо! Ето ги тези там! Да, тези двамата ще бъдат наети задължително за кастинга. Те са поддават от 2 дена и 14 минути и му тя... Той не е влюбен в мен. Ами да, ако бяхме трети клас, голямото междучасие, да посоча с пръст да кажа заплювам си нея и си едно сте си влюбени, братле. Какво ще казва два дни? В кое си влюбен? Аз ако ти показвам маската, си влюбен в някаква маска, ти дори не си влюбен в мене, което пак е равностойно на това, че ти не си влюбен. Аз пак. Е, това вече е много тежко изказване. Ако тя му показва някаква маска, което значи, че той е влюбен в маската, не е влюбен в нея, при положение, че за два дни би трябвало да се опознаете и да знаеш дали по някакъв начин с този човек бондват и мондват и дали може да се получи нещо, какви са ви характерите, много често противоположностите привличат хората. Ти трябва по този начин да си направиш някаква извадка. Когато видиш нещо, в смисъл и прямо вечерта на спокойствие си легнеш, може да го обмислиш, да го интерпретираш по някакъв начин в главата си, за да го разбереш. И тя накрая казва ми, ако аз съм с маска, той не е влюбен в мен, той е влюбен в маската. Какви влюбвания, бе, брат? Ви са поддавати от 20 часа там, бе, брат! Тази е същата, която преди това си търсеше някакъв, който да бъде чехлю. Между другото. И тоз маняк, от това, което каза преди малко, той е станал чехлю. Извън кожата си е, не знае какво да прави, как да се държи, неудобно му е, топло му е, не знае каква му е удобната среда, защото са го изкарали извън комфортната среда и може би има някакъв изпитва някакви чувства към нея, които не знае как точно да покаже, защото тя го върти. Чехлюто е равно на мъж, да. За какво стана въпрос, брато? Де я знам, Black Manta, мерси. Мерси за подкрепта, бро. Брат, аз съм потресен от тия неща, които виждам тук, човек. Наистина съм потресен, бате. Знаете ли на какво ме навежда мисълта? Че реално погледнато, тя не се търси кой да е мъж, търси мъж, кой да гледа нея и детето й. И определено за двата там дни, три дни, не знам колко дни са минали до пети епизод, реално в предаването, които са заедно, тя няма начин да му отвори, да почне да му разкрия някакви неща, защото и тя се страхува все пак. И може наистина да си играе пас. И да го види той как ще реагира според ситуацията. Което по принцип е прави обиграна и умна до някъде. А този тук се представя като, да я знам, като някакъв влюбен младок, който не знае как да действа и какво да прави, брат. В смисъл... Скролва. Не знам, човек. Първично ли влиза? Ма няма как, брат. Той със сигурност има неща, които ни я казва, брате. Затова се изисква постоянство, за по-дълго време заедно да почнат да се споделят някакви тайни, примерно, брат, ако щеш, или нещо. Хем, аз я харесвам, аз искам да го познаят. Защото... Права всичко, брат, да си не... Аз нямам това доверие, което тя си мисля, че имам. Истината, че аз не му показвам маска, аз показвам себе си. Той не знае дали е влюбен в мен или е влюбен в маска. Аз мога да го лъжа, аз мога да му кажа всичко. Той защо си е изградил такова доверие при положение, че той не знае? Да, не, според мен е... Права е по принцип, но... Няма как за толкова малко време това да се случи, брат.
Освен ако вечерно време, като си лягат, не си шепнат тайните, брат, той не си говорят по 6 часа като спът, което наистина щеш да ги направи, може би, влюбена двойка вече. И се доверяваш? Не, абсолютно. Слушай, обаче абсолютно. Колкото и да... Ама Луиза, те човешките взаимоотношения са сложни, бе, брат. И тя определено е по-обиграна от него. Са пали и да се атакува и да се дърпа. Забелязал съм, нали, за тия 3 дена. Малко... 3 дни са минали, казах. Не малко, даже той ти си го казал. Доста адекватен човек. Да. Доста адекватен човек. Значи вчера... Тя си играе. Аз не мога... Това за играта вече не се преценя, да. Но и играта да си играе, ти играеш с нея. Ти си вървиш с нея. Да. Това е от твоя полза. Аз съм тук, Тъптуе, че чувствата ти, нали, са... Майната е на чувството ми. Те рано ли късно ще истината, защото... Когато харесваш някой и искаш да му покажеш, че го харесваш, човек. Очевидно. Само, че той не знае как да го покаже. И тя твърди, че той... Тя точно това твърди според мене. Да, ама е трудно за 3 дни, бе, брато. Трудно е за 3 дни да стане. Ти с уния в дискотеката във Варна, дето се гледаш ти цяла вечер с уния младото котенце, беше безсотен с уния цайсети на звездички, брато, с уния коковите отгоре, братлеца беше вързала. Що не отиди директно да почнеш да я лафиш, брат? Защото не става просто е така, човек. Защото имаш инстинкт за самосъхранение, което е умно. Защото можеш да те отрежат мега мощно, брат. Но брат, ако ти казвам, мога да дам пример с някакви хора, няма да го дам. Не е трудно да се досетя. Брат. Защо пи така вода, ма някъде, бе, брат? Ина. Обаче аз вчера слизам. Тя чисти, брат. Да. Адекватен човек. Знае за какво става въпрос. Къде е мярката, къде е граница. Не на всичко, но специално на това важно качество. Знае къде. Тя чисти, брат. Не съм говорил дори. Само чисти на да. Чисти, нали, примерно легави са. Варианти има много, е. Да й кажеш, че е готина. Че си видял, че тя я гледа. Че ти също я намираш за привлекателна. Варианти има много, брат, по принцип. Проблема е, че дискотеката не е място за запознанства, брат. Висока музика, ще си крещите ли какво? Те се гледаха цяла вечер, бе, брат. Тази се бличаше Уизлито с поглед, мане. И Уизлито и отвръщаше, брате. Такъв флирт, такова ебане с погледи, вие не сте виждали, брат. Аз ти казвам, някакво се случи, брат. Тук говорим за часове наред, брат. Часове наред. И това, легави са, гласа си промина там. Тук че си направо говори сериозно. Нито ти направо казва. Аз, защото я виждам. Не, аз бях зле да се напия като носорог, маняк и после ма носиха. Да. И така, нали, аз ще измия. Вика, ако искаш, почни ги. Аз вика, така или иначе ги измия. Е така, както аз сега ти говоря. А уж цяла вечер се обикаля с чаши и те нататък. Ще приемеш ли тази роза от мен? Да. Една българска роза от мен. Yes, thank you. Каже баба, thank you. Колко мила. Да. Направо thank you, yes, thank you. Някога стане направо. И после почва така да изърва косата. Да. Сега ще и проговори на испански. Уна глапа роза, пара уна глапа чика. Парату, айде. Рататуй! Не тръгнах да играя играта, за да докажа, че мога да имам всички жени. То се случи наистина без да искам. Просто исках да се намеря тръпката в стомаха, исках да намеря дивоизживяване с готина мацка, която ме разбира. Дивоизживяване с готина мацка, която ме разбира. Били са на една среща заедно за 2 часа и тя му обясняваше колко добре са се прекарали на срещата, където манека я пита да дам ли газ. Те караха с 20 км, брат. Да се уважаваме и разбираме и да се изкараме прекрасно време заедно. Ари, човек! Просто трябва да преценя колко ми е важно и колко ми е важно да бъда спокойна и щастлива някъде с някого друго. Ски, таз пак ривеше, брат! Ски, някой се оказа прав! Таз риве, когато си поиска! Професионална жертва ли? Преди да е станал твърде късно и да падна в очите на много хора. Ако искаш, аз мога да кажа утре, че не ти е харесано, за да стане пак така, че ти ги менкаш. По-скоро аз да гменкам, предпочитам подколкото ти да те изложа тебе. И аз оставам сама. И аз оставам сам. И в този момент какво ще стане според теб? Ние сме двойка. Елиминацията е другата седмица, другата е в тебе и ти просто трябва да не въгнеш. Ние ще седим докрая. Вече разбрах как стават елиминациите. Ние ще седим докрая. Просто аз се избираме. Да, обаче се сещаш, че... Значи маняка вече е готов да я пуска, да не са...
опознаят и така нататък, щяли да ходят там, да си говорят с други хора, да правят други работи и накрая щяли пак да се дадат гривните просто. Защото вече знаят как работят елиминациите. Е, бах ти, един човек плея. Няма право да избира след това. Един човек, има 6 гривни, 7 момчета. Да. Един за мен е след сенца. Да, и ще има 6 гривни. Ох, ужас, аз не мога да, аз искам просто всички, просто да става по-бързо напускането на хора, защото са твърде много и твърде напрегнато. Не, той идеята е, ще надържа така до края. Няма да има много напускане. Ужас. И са вкарали провокативни жени вътре, просто да правят шоу. Да. Да. Ама, и затова ли плака? Ама мисля, че сме готови за победа. С тебе не можем да победим. Това е сигурно. Затова официално се отказвам от тази моя амбиция и вече новата ми амбиция се забавлявам по цял ден. А твоите амбиции, защо са такива променливи? Защо? Не, виждам, че ти се мъчиш. Аз не мога, наистина. Аз те мъча. Няма заради моите, заради това, че искам да спечеля. Да, разбирам те. Ма и аз искам да спечеля, просто явно не ми е толкова важно, колкото това да се чувствам комфортно и да. Аз разбирам. Просто всичко това, което снимам, колко добре сме си прекарали. Пак може си пък. Ние ще спечелим предизвикателства. Ние ще ходим на срещи. Но като приятели. Още от утре мога да кажа, че не съм сигурен, че искам толкова мила, нежна душа, защото не съм сигурен с намерението към тебе. Имахме добри моменти, но не съм сигурен. Ще продължим да играем заедно. Да, естествено, ще искам да те опозная, ще искам да се дадем шанс, но не може да метим въобще в решение, дали може да съм 100 човек, дали може да сме и ние запознаваме в един ден. Имаме 21 дена, след един ден ще кажем как ми меха нещата и аз мога да кажа, ами тя ми твърди, че ще една съм малко по. Какво се случва, брат? Те са наговарят ли, брат? Какво слушаме в момента, бе, човек? Те са в леглото и вместо да си говорят някакви неща, прямо манека да я пита какви са интересите, нещо, смисъл да се опита по някакъв начин да бонднат, брат, в смисъл. Той като определено не знае нищо за нея, човек. От някъде трябва да се стартира, брате. И това не е шумата дискотека, в която не може да си кажете две думи. Маняка и лаф и там. Тук аз ще се откажа, ще им кажа, че не съм готов за такава нежна душа, ще се забавлявам на максимум, после ще си дадем гривни. Ко става, лек? Така, ти ще кажеш, ами това не ми харесва, няма това. И решихме, че след шоуто няма да продължим отношенията и ще останем приятели. Две двойки ще си правят, две на две, да. Мега херце, ще стане като в оная къща, дето мега херце сди и вика. А, още един гол влиза. Кво вика, става тук в тая къща, бе? И след малко вика. Не разбирам, вика, преди 5 минути, вика, влязаха двама голи, един безгащи, никой не излиза, нищо не се чува, какво вика става тая къща и влиза вътре в къщата мега херца и първото нещо, което правя, отива и отваря банята, да види какво се случва вътре, разбираш се. Защо? Няма защо да мъчи да те убеждавам, да спечелим, да съпълвам, да тако. Аз виждам, че не ти е приятно. От ден едно го виждам. Мега ми е приятно да бъдам тук. Това ще направи после. На мен не ми е приятно да бъда тук в момента, Димека маняка и идва скучен ли какво? Аз ако съм брато, щях да я кажа чао директно, често ти казвам. Смисъл, това е все едно да както си говорите, да каже на мен ми е скучно, което значи, че той е скучен, брат. Смисъл, лад. Не се как цирк ми идва повече. Много повече. Това ще направи по-силно, от къща излезеш по-силно. Както всичко от къща излезем по-мъзри и по-силни. Аз тук излизам, когато излезна, ще излезна по-убедена, че съм по-зрява за годините си, отколкото много хора. Да, това е лок. По-зрява за годините си, отколкото много хора. Не трябва да го уча отново. Явно не го отчитам се тук, явно не го знаеш. Знам го. Сега ще го минем, ти ще бъдеш силна, аз ще бъда силен. Колко дни остават? Кажи ми колко дни остават. 21. Ние сме тук от 3 дена. Аз се спам преди месец на 30 дена. Аз на втория. Не, защото имахме болни амбиции и двамата. Виждаме, че не мога да се правим заедно, но виждате си байбам. Но и сега забавлявам се. Приятели? Приятели, просто не е това, че... просто ми е некомфортно да ме докосваш. Какво се случва? Смолк, мерси за подкрепата, бат. Какво се случва в този диалог, мане? Аз не разбирам как. Не разбирам какъв е този отказ, който ни показват. Какво се случва, брат? А на игрите? Какво правим на игрите? Не. Много хубаво се прекарах, много хубава среща, да, много ми харесат, Цуни Буни, да, невероятно, не знам си ко си, един час по-късно в леглото, да, ама аз такова, не знам си ко си, не искам, съм тука, не се чувствам добре, не съм за тука. Ти само трети ден и аз вече се чувствам се вече зле поставена на третия ден. Ти няма защо, не се ти няма защо, ти си показа чувствителността, ти си показа, че държиш на мнението, ти си показа, прича ти, аз се годих на машина.
Да, бе, аз не просто е трети ден и аз вече не мога да се стоя тук повече и се дразня на всичко, което се случва около мен. И просто се шокирам от начина, по който се създават, се създава контент. На скрета, аз правя. Ние сме звездите. Не искам да бъда звезда, искам никой да не ме познава. Но ще бъдеш звездичка. Благодаря. Остава е, брат. Разръж. Тя не иска да е звезда, не иска никой да я познава, завила са там, ревем през 5 минути, другия вика, ти ще бъдеш звездичка, да, брато. Направо, ако бях, аз щях да отида да я намеря на елха и да я кажа, айде, качвай се на елхата. Аз няма да те потопам, искам просто като излезна тук да мога да си намеря свестен приятел, стойностен мъж. Въх, като излезне. Ама не, Свестен приятел, стойностен мъж. Не си показвам нищо. С това държание ли е, брат? Трябва да си вземе някой 16 годишен човек. Самия факт, че съм тук след това. Ама тук да ме свестни мучета. Ето, пълното това задълство. Ама аз си говоря за ситуациите, които се случват. Начинът, по който си изкарва. Значи, по принцип, очевидно е, че тя не му вярва на маняка. Което е нормално, защото не са прекарали време преди това и знае, че той хорела се натискат с хеликоптера, въпреки че се обещаваха на рускинята. Въпреки лошите черти на хората. Е, да, да. Всичките злодеяния, които се създават. Седе с глинжилът, може да се събуди при омстта. Това е по-зле от Ви Брадър. По-зле от Ви Брадър. Край! Костенурката, брат. Тази сутрин, докато се преобличах в стаята ми, дойдоха Йоан и Георги с предложение към мен да играем заедно четиримата с Николета. Тяхното предложение беше аз да дам моята гривна на Георги, за да го спася, понеже той няма партньор в момента, а пък Николета да даде своята гривна на Йоан и така да продължим да играем четиримата. Писна ми вече в права. Баше ми пуш прав. Оставам, чета. Много сега досехме, човек. Защо? Знам ми вече. Щото пробвахме да проведем разговор с Елена. Така. Тя за мен е много неадекватна. Отидохме при нея с Георги и тя отново беше малко объркана, тъй като са се били разбрали с Симеон да бъдат като нас коалиция, обаче истината коалиция. Е, че тя с него няма какво да си говори. И аз съм човека, с когото намираме много допирни точки. Та и предложихме да се... Най-много допирни точки, ма някъде ти обясняваше, вярвай ми, все едно слушам царя, брат. Вярвайте ми, за какво беше там, 400 дни ще оправя държавата. И после отива и вика, аз не съм ял. От 2 дена, от 9 часа не съм ял. Не ми е дошло яденето, не издържам. И накрая докосна, само я разплака с много докосване. Включи в нашата сладка тройна коалиция. Обаче тя искаше да помисли, защото все пак е дава дума и на друг човек. Но някъде разбирам, ще видим какво ще стане. Аз, тя е малка, объркана и интригите ни харесва. Че искал да... Ти виждаш, че има интригант. Някакви чувства, само към мен е искал да пробва нещо, не знам си какво. И следващия момент, аз вика не искам да влизам в коалиция, не искам да си говоря с Георги и с Николета, тя ме хейти, не знам си какво. Чакай, слушай. И все едно, не иска да си говори с никой от къщата или какво смисъл, ние сме все пак тук от 2 дена. Аз си предлагам реално директно да я включа в коалицията. Защото ти обяснявам, че не трябва втори глас реално. Да. Който... Аз наистина си говоря с нея, ти много. Тя може преспокойно да остави Симеон след вчерашната му издънка, обаче тя казва, че играе с него. Сутринта, когато пих кафе, тя обясняваше на Симеон, че не иска да се занимава с него, че ще говори с тебе. Просто аз съм много бъркана. Не искам, виж. Иска да е с мене и едва ли не да сме двамата и да не си говорим с никой от къщата. Това е абсурдно, бе, човек. Но трябва да чака Симеон реално да й даде разрешение, пък да даде глас за някой. Не да й даде разрешение, била му дала дума. А то смана е, където има общо с това предаване и вчерашното предаване, където ги покаяха всички, има общо една минута ефир тайм, брато, търси с кой да се спаси и е недоволен, че не му обръща внимание. Да. Тя му дала дума на Симеон. Той не е направил с нищо да се покаже, да се докаже, да се изяви, че това аз съм. Тук.
Дума е на него. Значи нивната дума не струва нищо. Аз мога ли да разчитам на такъв човек? Аз не исках да става по този начин. Просто наистина не мога да имам доверие. Човек, тя постоянно си мени мнението. Да, да, абсолютно не просто. Тя на 19 години. Не мога да разчитам. Много добър човек е. Наистина, много. Не съм добър на. Не, добър човек. Това, което виждам, не е така. Добър човек. Не е така. Аз към нея съм. Но просто винаги много лъжива. Тя е малка. И тя говори в момента. Няма значение. Да, от 3 дена. Тук 3 плаче. Такъв човек не искам да. И тъпото е, че иска да се дистанцираме взаимно. От хората се едно, както бях предвиден, не искам да е по този начин. Просто а не е така, защото знаеш, че интересното е, че когато стана конфликта между вас... Чакай малко, аз тук е нещо... Тос на цепения маняк, какво е това кръче, брат? Какво е това кръче, брат? Брат, аз не съм стъпвал в фитнеса, имам по-добри крака от този, брат. Брат, тя аз има по-добри крака от него, брат. Какъв си ти, брат? Пики! Ти не си! Да ги скара нещата, че ти я задушаваш. И ми вижда такова. Ще видяме и вчера колко всъщност задушавам аз. Йоан ми беше споделил, че Николета е последната жена, с която би имал нещо общо в тази къща. И не мога да му имам доверие за напред. А пък аз имам пълно доверие на Симеон, на моя коалиционен партньор. И няма да позволя да отпадне по този начин. Йоан и Георги дойде в моята стая да ми предложат да играем аз. Георги, Николета, Йоан, като... А кой ти го предложи? Йоан и Георги. Да. Заедно. И идеята беше аз да дам моята гривна на Георги, а пък Николета на Йоан. Аз с Георги не съм си провеждал никакви разговори и не смятам, че е добре да давам моята гривна на него. Този човек, този нещастник го покани да ми спи в стаята с хубавото лего, с хубавата вана, хубавата баня. Вай! Ма би от заля. Е, сега ще го поем този стаята, ми обяснява как заедно стигна до финала, как много маха. Поканил го е в моята стая на хубавото легло с хубавата баня, брат. Къпахте ли са тая баня, братле? Сега как иска да създава, как да правим заедно забавното на всички. Пиар ще правите заедно. Ти сме по-късно, кога ми говори за гърба, иска да мамаха. Жена гадна. Вай. Следващата церемония, той ще е този, който ще ти тръгне. То някакво да го мислим. Захванал се с много грешен човек. Ние още след първата ни среща решихме, че имаме различия и ще играем. Маняк. То си има повече червливо от нея. Е как така, брат? До коалиция. Да, стратегически. И ще продължим в същия дух, но тя ще каже на Йоан, че тайно, докато се прави на моя приятелка, тя ще избере него накрая, той ще бъде спокоен, няма да мисли повече женските си планове и най-накрая ще се замине самичък с влака към Бургас. От Бургас ли беше? Ще видим как ще стане тази работа. Аз не изпитвам никакво привличане от Симеон, чувствам го като най-добър приятел тук. Аз съм влюбен само в парите. Много смешно. Аз съм влюбен само в парите. Насрасъл от смях, брат. Голяма радост. Здравейте, скъпи мои влюбени гълъбчета. Как сте? Прекрасно. Виждам, че изглеждате страхотно. Добре дошли на първия секси уъркшоп на Диви и красиви сезон 1. Анатемосвамта. Искам да ви попитам как сте след първата церемония. Нека да започнем с момчето. Анатемосвамта. Шокиран. Ти имаш една задача. Трябваше да бъдеш Антонио, но все пак си Константин. Слугувам на Тея, тъй като боговете на любовта са ме наказали, че не съм бил искрен. Тея, съгласна ли си с това, че Антонио не е искрен? Ами, аз лично го чувствах за искрен, но напоследък така... Тя лично го е чувствала за искрен в предното предаване. Всички бяха очудени защо на него му го дават това, че не е искрен. И само тя каза, че бяха очудени за това, че са казали, че той не е искрен. И тя беше единствената, която каза, че той не е искрен. Ще видим, не съм сигурна все още, ако трябва. А ти по-искрен ли? Ами... Не знам, не мога да коментирам, ще разберем. Колко време ще ти трябва да разберем? Аз лично смятам, че за много неща, както му е удобно и не за всичко е искрен, но преди това, но не смятам, че не е най-искрения от всичките. Добре, намираме се на едно. За много неща, както му е удобно, го казва тази, дето отиде полугола и пияна и се нахвърли върху маняка и после обясняваше пред всички на цялата маса, как ако може, той щял да е го такова, брато. Прекрасно място, както виждате. Харесва ли ви тук? Да. Судори, събрали сме се за една единствена цел и тя е любовта. Любовта, както добре знаете, трябва да премина през една метаморфоза. Бате, какви пари? Те са 25 000 лева, човек. Виж му на маняка крака около коляното, брат. Само кокал, братле.
маняк. Ако за дух да ти малко някого, повече вятър, да, то ще излети първия, брато, преди Бокут. За да обичаш себе си, трябва да признаеш греховете си. Така ли е? Да. Вие всички имате ли грехове? Да. Кой има най-много грехове от тук? Коя е най-голямата грешница? Не съм аз. Симеоне? Да. Ти чувстваш ли се за грешен? Какво е тази година? Ти би приел най-грешния от всички тук седящи. Днес обаче аз заедно с вас искам да направим един ритуал. А, вижте, устните му са супер много напукани на тоя манега. Симеоне? Ти чувстваш ли се за грешен? Какво е тази година? Ти би приел най-грешния от всички тук седящи. Вижте, устните му са супер напукани. Може би заради това е хорел с червил. Добре, извинение, маняка. Днес обаче аз заедно с вас искам да направим днес един ритуал. Много напукани устници. За да можем да се изцелим от всички наши грехове, трябва да напишем диепетик, на ето този лист хартия нещото, което най-много не харесваме себе си. Наша лоша привичка или наша лоша черта на характера. След като напишем на листчето нашата лоша черта на характера, я изгаряме. За да можем да изгоряме. Така ли бе? Ски нещо, което най-много не харесваме в себе си и после зера говори за характер. Тя как каза, че не харесвам тук, че косата ми отири на нищо, брат. Горим и всичко за 10 години. Лошо вътре в нас, за да може като дим всичко да отиде в небето и да отлети. И после за дим заминава врато и останалата част от косата ми, брат. Звучи леко странно, но може пък и да е забавно, ще видим. Винаги съм казвала, че за да променим света, трябва да започвам от себе си. И аз ще направя прощапълника на днешното изцеление. Ще напиша на едно лище нещото, което най-много не харесвам в себе си. Въх! Имам нещо, което много искам да променя в себе си. Говорният дефект. Говорен дефект. Наивност. Наивността в мен винаги е провокирала разочарование. През годините съм срещала хора, които дават вид на много качествени, много добри и хора, на които може да се разчита. И винаги съм се доверявала с лека ръка. След време обаче. Обикновено добряците ги смятат за наивни. Също така наивност е друга лоша дума за това да ти докажат колко си прост. Ножовете в гърба ми почнаха да стават многобройни. И затова бих искала да бъда малко по-малко наивна, но да продължа да вярвам в доброто, силно се надявам, че ще го направя. Да видим кой е следващия, който ще направи това най-слабото това нещо, изцеление. Което съм виждал, брат. Йордане, готов ли си да се изцелиш? Готов съм. Нека да видим какво ще напишеш на това прекрасно лище, заповядай. Чехлю, молеца! И ти си левичар? Да. И на ти спорта какво пишеш? Дясно. Допълвате се. Написах премисляне, понеже имам гадния навик да премислям всичко и обикновено това обърква всичко. Какво последно премисли? Твърде много работи. Какво не искаш да премисляш? Манек. Имам гадния навик да премислям всичко и обикновено това обърква всичко. Какво е това, брат? Ти представяш ли се да не му стигне лицата лек? Не ти интересува всичко точно ли е, брат? Маняк? Значи, направо не знам какво гледам в момента, брат. Разбираш ли ма? Не знам какво гледам в момента, брат. Не, това не е сериозно направо. Това не е сериозно, брат. Какво последно премисли? Твърде много работи. Какво не искаш да премисляш? Искам да спра да премислям най-вече отношенията ми с хората, защото си разигравам някакви филми сам в главата и това обикновено разваля нещата. Визираш ли някой конкретно с това премислене? Като цяло. Заповядай. Може да го сложиш? Аз ще да падна. Да, сега остава да изгъса и огъня. Браво! Премисленето. Тогава дори време за взимане на някакви важни решения, които трябва да премислиш 120 пъти, за да не са. Да набълбукаш в лайната буквално. Ко правим тогава? Надявам се, че ще премислиш малко по-малко тук, защото ние сме в любовно приключение. Да. И ще можеш да се впуснеш. Любовно приключение. Специално си премислям връзките. Аз имам... Вече 100% съм сигурен, че имам страх от обвързване. Въх! Може би всичките разочарования от стари връзки просто в един момент са се образували в този страх. Аз наистина не знам как ще понеса поредното. Чуваш керал, ти говори, маняк. Наистина много ме е страх от обвързване. Сериозно ви казвам, не го казах на кладата, не мога. Просто... Майко. Това за мен е много, много сериозен фактор. И не заповядай. Наивност. Защо Ина е наивна?
Защото аз вярвам на абсолютно всяко едно нещо, което мъж ще каже. Ама на всяко едно. На всяко какво нещо, което сега? Мъж и каже, което значи, че може да напише на челото си 999. И това, дами и господа, не са бройките на мъже, с които е била. Това са само тези, на които е правила свирки. И като цяло се опитвам максимално да обявя наивност от мене. Абсолютно всеки, с който съм била, ме нарнявал по някакъв начин заради наивността ми. Да, и се затварям в себе си. И вярвала на всичко, да убия, да. Което, се затварям се в което себе си, някой съм наивна, мъж ти каже, бърто. Някой да постъпи по лош начин с мен само заради това, че аз му мисля хубавото. Нали, има една... Аз даже не знам как да я обясня. Бариера и една везна, където е добро-лошо и аз слагам на доброто, то натежава, всичко пада и се обръща едно върху мене, като е везната. Заповядай. Нека да изгорим наивността на кладата. Браво! Не смятам, че съм се изцелила днес, защото според мен трябва сама да се изцеля, не огънчето да ме изцели. Константин? Коце? Какво ще напишеш ти на листчето? Ами аз мога да напиша много неща, но мисля, че една дума описва добре. И това е себе критичност, тъй като винаги търся чуждата валидация. Никога не е достатъчно какво правя и това често ми пречи в взаимоотношенията с други хора, тъй като се питам какво очакват те от мен, а не какво искам аз да правя в момента. Така ги подвеждам самия аз и накрая всичко се оплесква. И това е нещо, което сега искам да изгоря в този наш ритуал и да работя, да се приемам повече, за да бъда по-добър и да бъда по-добър към другите. Коце, мислиш ли, че това може да го постигнеш с някой от къщата? В момента... Да, бе, по принцип, знаеш какво ще кажа? Коцето и... И он връзката е другия, тока от Заря май. Ми помага да го направя, тъй като сега не съм имал такава връзка с нея. Даже май ми се струват единствените свестни. Особено когато я опознаеш. Значи е тост от Заря, Коцето и още един има. Особено го видях вчера, след церемонията. И е нещо... Значи е тост маняк, приятеля му ред бяха на пейките и е тост тук така. Тримата са въздух под налягане. Тост маняк от Заря, Коцето и он е другия, не съм сигурен къде е. За което мисля, защото с нея мога да съм просто в момента. Тя изобщо не се интересува какво правя или не правя, или какво съм постигнал, а изцяло дали сме заедно, дали сме щастливи. Малко звуча глупаво, ама не, това и такива така. Неща. Абсолютно така. Коце, искам да ти кажа, че човек е създаден да търси половинката си. Силно се надявам, че те е твоята половинка. Благодаря. И аз. Страхотно. Браво! Благодаря ти, Коце. Може да се върнеш на мястото си. Тази висока критика към себе си, която имам, ми пречи да се дам в една връзка. Тъй като аз винаги си мисля, че се очаква от мен да правя много за партнера, а това не винаги е случая. Понякога просто трябва да му дам шанс той да ме приеме с моите плюсове и минуси и така аз да направя същото за него и заедно да бъдем щастливи. Което харесвам за това, че успява да ме размива и всъщност много малко са хората, които успяват да го постигнат това. Коце, много си готин, точно заради това ти харесвам, защото наистина успяваш да ме разсмееш винаги, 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 когато те видя мен, просто ми става смешно. Следващия, който ще постигне изцеление, е Елена. Готова ли си, Елена? Да. Заповядай хубавата, Елена. Благодаря. Какво ще напишеш ти на листчето? Аз написах свръхемоционалност. Много често взимам решения, водена от емоциите. Емоциите ми надделяват над разума. И след това съжалявам за решенията, които съм взела. Колко често емоциите са ти навредили? Много често. Защо мислиш, че емоционалността е нещо лошо? Защото в мен е... Емоционалността е в повече. А кое трябва да води в една връзка? Сърце или разум? Разума. Разума. Благодаря ти, Елена. Изгори го на кладата. Браво. Браво. Сега, следващия, който ще се изцели, е Ивайло. Ивайло, какво ще напишеш на листчето? Е, то сме някакъв третия, Ивайло. Те са тримата адекватно. Листчето ще напиша привързаност. Привързаност? Да. Лошо ли е човек да е привързан към някого? Прекалено много е лошо, да. Когато е прекалено много. Защо? Защото започваш да поставяш някакви очаквания в главата, а хората не са длъжни да ги оправдаят. В една връзка добре ли е да слагаме другия пред нас? Със сигурност е добре, да. До каква степен някъде... обаче? До като не се почувстваш неуважително спрямо теб. Ивайло, благодаря ти. Може да го изгориш на кладата. Да, благодаря ти.
според мен е това, което написа Ивайло, се отнася до мен спрямо вчерашната ситуация. Мислиш ли? Скита си стадик на IQ-то рязко, брат. Следващия, който ще се изсели, е Симона. Искам да ви кажа, че се гордея с всеки един от вас, защото виждам, че сте много открити и сте готови да си покажете и милото и драгото, което е страхотно. Симона, какво ще напишеш на бялото листче? Аз написах недоверчивост. Истината е, че наистина много, много трудно се доверявам на хората и поради тази причина много трудно ги допускам близо до себе си. Ма нека вести Цайс, брат. Възможност, някой... Как се казваше тоя филм, бе, брат? С Цайс. С Брус Уилис е филма. Да ме опознае наистина такава, каквато съм. Това е поради редица от причини, които са ми се случвали в живота. Са ме научили да не бъда така, да се доверявам на хората. Искам да бъда по-отворена към тях, по-открита и да не премислям и аз всеки път. Защото за мен е някакси първоначално всеки един човек, който срещна, винаги му нямам доверие. И мислиш, че си готова да бъдеш по-доверчива? Стилно ми се иска да бъда по-доверчива. И заради това ще го изгоря и се надявам да се отърва от... Нека с този дим, който сега ще направим заедно с теб. Чакала! Да пуснем твоята недоверчива. Блейд. Чакала ли е филма? Пусти. Браво! На уъркшопа нещо, което написах е, че съм недоверчива. Така се стекли обстоятелствата в моя живот, че са ме научили да не се доверявам на хората или пътите, в които съм го правила. След това съм оставала разочарована по някакъв начин. Предадена съм се чувствала, използвана даже понякога. И просто поради тази причина съм изградила една огромна бариера между мен и повечето хора. И също така има много малко хора в моето обкръжение, които са близо до мен. Следващия, който ще направи своето изселение днес в Диви и красиви, е Симеон. Симеона, заповядай, твоето лише пътува към теб. Мерси, Ивке. Какво ще напишеш на твоя бял лист? Ще напиша ярост. Ярост? Да. Интересно? Поради къщата смятам за себе си, че съм много спокоен човек, че мога да владя емоциите си много добре, но осъзнах, че не е така. И това е една от причините да влява в Диви красиви, защото съм сигурен, че като изляза, съм по-силен и по-разумен човек. Тоест искаш да можеш да се самоконтролираш. Мъж, който не може да контролира емоциите си, добре е слаб мъж. Лично мое мнение. Мислиш ли, че жените харесват яростни мъже? Всяка жена е различна, не мога да говоря по един знаменател. Добре, заповядай. Хитро. Благодаря ти. Дума, за който си мислиш, че е хъпсъл халк, но не са същите цайсти. Тя видях. Тея, какво ще напишеш на твой бял лист? Че съм прекалено чувствителна. Прекалено чувствителна на моменти, в които първо самонаранявам себе си, второ е възможно да бъда погрешно разбрана от хората около мен. Възможно е? И да. Чувствителността пречила ли ти е на теб повече? Секта, или ти е помагала? Ами тя е хубаво нещо. И много се радвам, че я имам. По-скоро, само когато е в крайност, е най-лошото ми качество. Кога за последно плака? Не помня, вчера плаках ли? Нямаш пропуснат ден. Антонио, припомни. Антонио, вчера плаках ли? Вчера май не е всъщност. Тук не говорим за плачене. Плачането е емоцията на смеха и аз лично го обожавам и ме кара да се чувствам добре. Аз мятам, че да плачеш нещо лошо. Прекалено чувствително става на въпрос, когато вече се самонараняваш чрез това твърде много да усетиш дадените неща. Те, силно се надявам, че тук в Диви и красиви ще плачеш от смях. Да, аз плача и обичам плакането и не смятам, че това е свръхчувствителността, за която говоря. Благодаря ти, напиши го и може да го изгориш на кладата. Честно казано, ми се искаше да напиша нещо за това, че се изнервям, докато се опа... Аз лично може би бих хвърлял непокизма, брато. Защото истината е, че по някой път от това, че не ми пука, брато, и също така съм доста наивен, оставям хора да ми се качват на главата. И тотално ги игнорирам и въобще не ми пука, брато, ама въобще не ми пука и за една секунда. И по някой път това нещо прави лошо впечатление на околните хора, брато. Когато прино някой те напада и ти просто предприемаш действието игнор. Тотален игнор, защото просто не ти пука, брато. Защото знаеш, че този човек нито те познава и няма какво да каже за тебе, брато, което по някакъв начин да те засегне. Аз лично го знам това нещо.
и ми се иска до някъде да бъда като едно време, брате. Когато някой почне да ми се прави на хитър да ме гледа лош и да ми говори някакви неща, просто му разбивах муцуната и въобще не ми пукаше, брато, какви ще бъдат последствията. Само че живеем в други времена вече, брат. Е, заради това може би бих хвърлял непокизма, ако съм аз. Правим винаги. Може би това ме дразни най-много, защото в такава среда, в която бързаме и трябва да се оправим бързо, аз не мога бързо да се оправям. Това много ме напряга, ме побърква и ми скарва извън нерви. Искам да убия всеки на пътя ми. И по принцип това е чертата, която най-много мразя. Но понеже трябва... Брат, има много начини да ти разбият муцуната, брато. Разбираш? Ако си достатъчно словесно надарен, можеш да спечелиш много бързо, ясно и лесно всяко едно нещо, всяка една провокация, братле. Само с думи да накараш някоя са на серия, братле. Мисъл, просто аз съм толкова голям непокис, че ги игнорирам тези всичките неща и не им обръщам абсолютно никого внимание в днешно време. Не има по какви хора, какво говорят за мене, какво правят, какво си мислят тези хора, които не ме познават, кой съм всъщност аз, батенце. И този скил съм го развил на максимум последните години, брат. Ще да бъда описана с една дума, реших да напиша свръхчувствителност. Аз винаги съм бил непокисно последните така, години. Кило е макс моменти, албата. Може би изглеждам малко нестабилно за хората около себе си. Може би не ме разбират много. Пука, това общо взето го правя, защото наистина да не съм оправена по някакъв начин ми влияе много на емоционалността и на чувствителността. Да не е оправена по някакъв Ники? Начин. Готов ли си да бъдеш изцелен? Диме, какво не е беше оправил какво ще първия ден? На твоя бял лист? Че съм егоист. Тъй като е имало много моменти в моя живот, за които съм избирал себе си пред останалите, а е било по-добре да избера другия. С ясната мисъл съм го правил и съжалявам за това. Право. Егоизмът не те ли запазва като човек обаче? Запазвате обаче не те приемат хората, когато ти си такъв. Има ли място в любовта за егоизъм? Не. Няма място в любовта за егоизъм. Можеш да го изгориш, защото ние сме диви и красиви и търсим любовта. Айде, плюс! На workshop-а казах, че съм егоист. Благодаря ти. И че искам да го променя това нещо. Е, и за да, подкреп, много манец. Хора са ми казвали, че съм егоист. Може би първият човек, който доста сериозно ми го е повтарял, е баща ми. Той постоянно ми казва, дори и до ден днешен, че съм страшен егоист. И това е нещо, което трябва да променя, тъй като хората не го харесват и не им е приятно да бъда такъв. Силяна, заповядай. Силяна, какво ще напишеш ти? Същото, което написа и той, за това, че съм егоист и че мислейки за себе си, за собствените си желания, понякога наранявам хората около себе си с действията и не мисля за тях, а това е грешно, защото не го заслужават. Ако трябва да избереш между твоя комфорт не, и комфорта взел на Ивка за жена, брато. Ти, куча мерси, батко. Айде на блака. На другия съм. Атака. Да, защото той ще направи така, че и на мен да ми е добра. Мерси, момчета. Ивано, какво мислиш ти за егоизма на Силяна? Егоизма по принцип не е хубаво качество, но всеки един от нас е егоист в дадени моменти. Вярно е. Така че е простимо и поправимо. Би го преглътнал. Да, зависи колко голям залък е. Силяна? Би ли било в името на любовта по-малко егоист? Със сигурност. Със сигурност. Тоест, току-що разбрахме, че си готова да прекрачиш собствените си граници, за да можеш да бъдеш по-добра за твоето поведение. То не е ли така винаги? И за себе си също. Благодаря ти много. Можеш да изгориш на кварата твоя егоизъм. В крайна сметка сме само хора и прекрачвайки собствените си граници, се издигаме до нова висота, брато. И се апгрейдваме, ватенце. И малко ставаме по-добри хора. Уш! Така съм чувал. Не го твърдя. Така. Не е нужно да се съгласяваш с мен. Доволна е, каква да е? Доста път съм махмурлука да е пуснал себе си, като ми смятам за близки, но в същото време са ме карали после да се чувствам зле. Георги, надявам се, че твоята довърчива ще бъде прескочена и ще бъде изгорена на кладата. Браво. Ма нека пак имаше 3 секунди ефир тайм. Йоанна, готов ли си за твоето изцеление? Ма нека имаше буквално 3 секунди ефир тайм, брат. Прибързаност. Защото понякога прекалено бързам да взимам решения, да си правя заключения преди да съм видял цялата картинка и както виждате, както се видя, просто не винаги нещата, както изглеждат на пръв поглед, са така и действителност. Така че трябва малко да забавя топката и да погледна нещата обстойно преди да взема решение. Страх ли те е да не пребързаш в диви и красиви? Да. Тъй като вече страх мисля, че да прибързах в един момент и ще видим какво ще стане напред, но със сигурност няма да прибързвам. Искам да ти кажа нещо лично от мен. Бързо и бавно.
За много пояда. Правилно. Благодаря. Окей. Браво! Благодаря ти. Това е едно от качествата, може би, които искам да променя, че понякога съм твърде експанзивен и избързвам, като взимам някакъв фирм. Много макев, както и като циганите в клубука, всеки път, като му дават интервю, се е сложил тук ръцете отдолу и ги е стиснал на юмруци, да може да се личи, че има някакви мускули да държи. Мъжествена поза, брато, мъжествена. Само ще кажа, че сте изпреварили. Буквално бяхме 10 годишни, когато циганецата го правиха по цял ден, брате. Решения, както се случи по-рано през дните и силно се надявам, като съм го пуснал в охрания, това нещо да се промени за напред. Макар, че ще работя доста, за да го променя. За мен човек винаги се учи от грешките си и този въркшоп всъщност беше доста полезен. Николета, ти си последна днес в нашата игра, ти последна ще бъдеш изцелена. Заповядай. Аз ще напиша прекалена агресия. Аз го виждам, отчитам го като проблем. Това ме пречи. Една дума. И наистина смятам, че трябва да се убера. Прекалена агресия. Отчитам... По принцип не е агресивна и затова, че я набедиха в самото начало, че не им давала време да те да се изкажат, трябва да комуникират, било само one-sided и бля-бля-бля-бля-бля. Истината е, че и тя има въпроси към тях и за малкото време, когато особено ни обръщат внимание, защото някой даде подобно име. Това е примерно като в... Не помня кой клас там. Бяхме между първи и четвърти клас, имаше едно момиче, дет се бъркаше в носа и се изяде марсола един ден, брато. И оттам излезе прякор. И абсолютно всички викахме марсола оттам нататък, брат. На таз тук излезе някакъв прякор, защото някой каза и после отидаха да си говорят и я разказват на другите братле и тя беше набедена за това цялото нещо през цялото време, брате. Или пък имаше едно друго момиченце, когато бяхме там 5-6 клас, Нели се казваше и някой каза Нели слончето, защото била дебела и после всички викахме слончето, брато. Това момиче между другото направо са махнал даскалото. Да, това момиче са махнал даскалото. Имаше едно... Имаше една, не помня как се казваше, обаче викахме Мингиш и хорихме да удреме Мингиш, та-та-та, ти смърдиш, та-та-та, Мингиш, та-та-та, ти смърдиш, та-та-та, и отиваме и се събираме и всички момчета от класа почваме да тропаме и да я викаме Мингиш, тя стана Мингиша, брат. Имахме Сулю, имахме Пулю, в смисъл, всякакви е такива маняци, брат, набеждаваш ги с нещо и това стъква форевър, брате. С тази стана абсолютно същото нещо горе долу, брат. Някакво да стане. Курза Джоджоланд, мерси за подкрепата, батенце. Пръскайте магарите, момчета. Благодаря ви за влака, благодаря ви за подкрепата, благодаря за това, че сте тук, манеци. Като проблем. Ти ще се постарая да го проблем. Да привлича мъжете. Напротив. Отблъсква ги. Само да не се подпаля. Жичао агресия. С Богом агресия. Ма не е то, сте жена и да си агресивна, не е лошо по принцип, бе човек. Страшно много ми хареса уъркшопа, не само беше полезна и приятна медитация, не само ни сближи заедно, а и също ми помогна да разбера, че всяко едно лище ни прави тези, които сме. Няма нужда да сме перфектни, достатъчно е просто да се стремим към светлината. За да помогнем за изцелението на Йоан и Елена... Да се стремим към светлината, братос, да ни е на Божен, бе, батко! Ще направим един романтичен пикник, на който ще може да отидат Йоан и Елена, аплодисменти за вас. Боговете на любовта ще се погрижа да намерите път един към друг. Дали? Романтичният пикник ще се извърши до края на деня. От нищото получавам среща с Елена. Уау. Дано е яка. Много съм щастлив от това факт. Бъдеща ми с Йоан не е перфектна възможност да задействам нашата стратегия с имейл и се радвам, че я получих. Много готино местенце. Уникално е. Заповядай. Благодаря. Как си? Добре съм след днешната игра.
Ти как си? Чакай, сега искаш да ми кажеш, че половин час вървяха до тука и след като седнаха, ма нека я пита как си. Братва, няма как да не е по сценарий, човек. В смисъл... Даже космет на краката ми усеща, че нещо не е наред, разбираш. А космите ми никога не грешат. Супер, срещаме се отново. Ха! След вчерашната церемония, която мина е странно. Доста странно. Да, ти даде своята гривна на Николета. Аз не го очаквах. Защо го направи това с гривната? Защото иска да остане шоуто. Ти е ясен. Направи го, защото нещата между нас не се развиха по план. Може би малко избързахме. Имахме доста различия в тази ситуация. Една гледна точка от твоя страна, друга гледна точка от моя страна. Избързахме, бяхме прекалено емоционални. Между другото, тая, понеже не знае къде се намира и какво иска, ако този маняк сега е 100% искрен с нея и успее да я накара тя да му повярва, че той наистина е на 100% искрен, може да му се отвори парашут, аз така мисля. Мисля, че това може би попречи на първоначалните ни отношения, въпреки многото теми, въпреки многото топирани точки, които имаме. И просто бях принуден, тъй като Николета се държеше добре с мен. Направихме нещо като коалиция. Да, с Георги и Николета. И реално това... По принцип, мега херт, аз съм съгласен с теб, че няма шанс, защото той я казал преди това, къде бяха заедно там или докато още вървяха нещата между тях по-скоро, че никога не биха тази там, която си избра сега и даде гривна, тя била последната за него, бля-бля-бля-бля-бля и така нататък, врато. Ама... Сутринта даже ме покани. Преди как се развиха нещата между тази там от Дон Макарон ли какво хориха да едат и така нататък, брато. И он някакви глупости наговори след това, брат. Да играем заедно. Да. Именно, защото това между Николета и мен не е нещо, което би трябвало да те притеснява, защото това беше направено по такъв начин, с който просто да продължа напред. И да, малко се подзабавлявах, да, беше ми малко тъпо. Заради това, което стана с теб и мисля, че ме оправдаваш до някъде. Да. Вие също бяхте на среща. Да, ние бяхме на среща. Беше много романтично преживяване, но пък ти знаеш, че с Симеон той не е моя тип мъж. Бях сигурен. Бях сигурен, за минута не съм си помислил нещо друго, но исках да те оставя сама да прецениш. Сама да видиш, реално. Да, да. Да видиш за себе си, кой човек ти допада. Трябва да минути и мисля, че сме тук, защото... трябва да намерим нещо, да намерим път, примерно, към човек, който, с който искаме да продължим и след предаването, може би. И да, не може на втория ден да бъдем сигурни и може би наистина не ни беше правилен подходът и на двамата. Да, да, съгласна съм. Аз постъпих доста емоционално в конкретната ситуация, в която ти казах какво мисля за теб. И също от страна си ме усещам, че той има симпатии към други от момичетата иска да пробва с тях, защото очевидно на мен и него не ни се получава. Аз не изпитвам привличане към него. И можем да си бъдем единствено приятели с Симеон. Докато очевидно с теб имаме повече общи теми, интересуваме се от еднакви неща, от хранене, от тренировки. И не сам. И малко понякога прекаляваш, но... Аз сега с кути казах, мега херце. Аз сега кути казах, ме интересува. А? От 100 курви гердан нося, братле. Не ма карай да хоря оттатка да го търся под леглото на сестра ми. Да ти го показвам. Отиди проба с някакъв друг маняк да види за какво стана на въпрос. Тя беше мега щастлива в началото, че иска да види, че не знам си какво си, че не знам си що си, брат. Той сега веднага пак, аха, ние имаме общи точки, ами да си говорим тук, ухилва му са до ушите и все пак си мисля, че всичко е сценарий. И точно поради тая причина, че всичко е сценарий, им дават на рандом някакво питниче, е така просто ми става ясно, че ще има някакво джиджи-биджи, цуни-буни, гуни, брато. Но последните дни със сигурност не прекалява. Да, последните дни аз се забелязах, че доста по... Въй, сега какво? Въй, ви знаете ли на къде отидат нещата, е, брато? Он е дед го раздава мазния плейбой, ще еде дървото, е, брат. Сега таз Николета ли, как се казва, ще отиде с приятеля на тос и тия дваната ще са гаджосат, брат. Само стои и гледай, човек. Си тих относно калории хранене. Може би сме избърцали се, нема, но... Тя може би иска отново да се опита. Да, така е. Да изпита неща с мен, както е. Наистина. Просто няма търпение да те види как 4 часа сутринта ставаш и ходиш да се оглеждаш на огледалото, брат. Не се разбираме доста.
Малко ти е хладничко, тъп тук на този ветрец. Хем е красиво, хем малко е хладно, но наистина гледката, но гледката си я бива. Да, гледката е не. Вместо да я каже, скъпа, хладно ли ти е или настръхваш, защото се чувства, защото се чувстваш добре до мен? Вероятно и въпреки всичко, Йоан стои много красиво на тези скали. Бай, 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 бай! Фойерверките ще гръмнат след малко, не. Той стои много красиво на тия скали, брато. Бих пробвала да играем, като цял да говоря с Николета, да сме добре. Аз, ти, Николета и Георги. Защо не? Те са много добри. Георги е доста близък и... Много ми е близък и ти виждаш колко... как се застъпи за мене, когато играхме играта само и само, за да имам шанс да получа отново среща с теб. Това. Просто това е много благородно, много приятелско и го прави много добър човек. Така че, защо да не пробвам? Да, съгласна съм. Играй двойна игра, импостър ли? С оптимизъм за бъдещето. Искаш да ми кажеш, че в трети рунд, след като мъртвия я е изчистил до края на играта и се е жертвал и са го застрелили на масата, тя е станала трейтър ли, бате? Край! Ме също. Може би с нова надежда и мисля да... Не, бе, тя е истински импостър под прикритие, братле. Ставим нещата по течението, пък да видим докъде ще ни отведе. Да. Какво ще кажеш? Аз съм съгласна с теб. Вай, вай, вай. Здраве. Тя е съгласна с него. Вдъхновай съм това място. Гледката беше фантастична, просто спираща дъха. И ме накара да се пусна. Вдъхновен съм от това място. Гледката беше фантастична. Караше ме да ми спира дъха. Тези неща, ако ги беше казал за нея, на нея щеш да изпре дъха, брато. Разръш, нямаше да стига, нямаше да стига кръв до мозъка, брато, защото щеш да я взета да етикат мъзгийките отдолу, брат. Бях загубил малко надежда, че мога да намеря път там някои от часъчките, с която да говоря по начин, по който искам. Ще се обезводни, Мика. Налият шампанско, е. Ти днеска на срещата каза ли на Йоан, че ще бъде с него, така да скажем какво стана? И аз му разказах как стоят нещата, нали, малко по... На Йоан думата тежи колкото на тия къла, по принцип, така че... Стига си напада в тея. Този маняк ще излезе от шоуто, брат. А знаете ли кое е още по-големия скандал? Сега този ще отиде и ще нападне пак тея според мене. Тея е у нас хеликоптера, нали така? И другото момченце с китарата, брат, дете свестен печага, ще остане на края на заре, брате. Човек тук е някакви много сериозни драма. Не, то това е сценарий, брат. Това аз не виждам просто. Таз ще му играе двойна игра. Тя не му вярва на този маняк, брато. Тя не му вярва на този маняк заради това, че хори да са търка в уна. Още на първия ден след 3 часа. Смятам, че Йоан доста ме харесва и ми вярва. И смятам, че ще ми се получи с Иван. И каква ни е стратегията срещу него в крайна сметка? Кога? Какво ще му кажем? Идеята ми е на следващата церемония аз да дам своята гривна на теб. Въх! Николета на Георги и той ще стане безкривна. Аз може от началото преди това да се направя малко така на по-стресни. Дали бе, брат? Няма никакъв сценарий. Братле, това е шоу, което не е онлайн. Снимат го, редактират го и качват после епизодите. То не е лайв, то е онлайн. Ма как така е, брат? Тя му извъртя. Ама чакай малко е, брат. Какви са тия усойнически номера, е, брат? Защо искат да го изкарат от играта? Не, знаете ли какво ще стане според мене? Според мене тя ще се вържи на ония маняк, братле, и ще изкарат тост от играта. Аз няма как, брато, да не се случи това нещо според мене, брат. Според мен тя в момента лъжи тост маняк. Чак, макар че не ми отива. Смисъл, защо да има злоба и да лъжи? Защо има въобще да има злоба към някой да лъжи някой? За това, че не са си допаднали, така ли? Ама какво значи тя каза, че ще го такова е, брат? Защо тя накара да реве, мател... Вах! Ревенчев да край бейби и слег. Ма защо ще иска да го лъжи и да му върти схема, брат? И да го изкарат?
Аз и това не виждам, защо ще иска да го прави, братле. Да обясня, че са чудя какво ще правя. Не, аз съм това. Да, заеби. Аз смятам, че на този етап в къщата никой не знае аз с кого играя и на кого ще дам своята гривна, така че те не знаят. Те не знаят. Те няма да даде гривна на Иван. Сигурна съм, че няма да го. Тя ще влезе в тяхната коалиция. Аз вече проникнах в тяхната коалиция. Ма чакай малко. Ако дадат на тази първо да дава гривна, брате, и после на Николета, какво правим, брат? Те не знаят в реда, в който ще дадат гривни. И ще се разберат Николета да даде гривна на Георги, а тя да даде гривна на Йоан. Защото Георги не е подстрекател, той е спокойно момче, не съм видял нищо лошо от него. Йоан е този, който бърка манчите. Не съм видял нищо лошо от него. Никой не го е видял, бе, брат. Той има една минута инфирен тайм, бе, брат. И да е все още малка и ранима. Може би е човека, с когото имам най-общи теми и така се завъртяха нещата, че тази сутрин тя отново поиска да говори с мен. Бела, защо според тебе тази е толкова подмолна? Айде сега да чуем женската гледна точка. Нали знаеш, че когато една жена почне да ти говори нещо, е хубаво да има второ копия на тази жена, която да ти каже точно какво се опитва да каже първата жена. Сега ти си копието на тази. Я обясни сега как стоят точно нещата, защото аз нещо не мога да цепя. Защо тя ще иска да му прави куркапан на маняка? Обсъдихме доста въпроси. Щастлив съм от това. Може да ми казваш да дразни определени хора, които не харесваш. Фей. Да ме ползваш като оръжие. Ама ти би си ми прислу... Може да ми кажеш да дразни определени хора, които не харесваш, да ме ползваш като оръжие. Отсреща се казва, ама ти си ми прислуга. Тая се помисли за принцеса, брат. Е, бати хеликоптера. И то след трябваше да я подреди стаята. Каква е тая стая, бе, брат? Това мяза на гнусна кочина, бе, брат. Тука не бих си пуснал прасето да живее, бе, брат. Ако си купя планинска коза пред стрима, да я гледате как са катери по мебелите и да и са кефите, не бих я пуснал в тая стая, брат. Служник. Това не, прислужника, по принцип прислужника... За планинската коза, между другото, ще трябва да пускам донейшън гол. Не, че нещо, обаче 5 бона една коза и тя от тъпите кози. Аз искам готина коза. Димек отиват към 8600, дай баненито мами и коза. Тя по-скъпа от един папагал, бе, брат. Изпълнява ли такива нещо? Добре, ето така. Майя, ако така изпълнява, идва ли? Всичко дете. Добре, сега искам да дразиш Симеон. Искам да му еба майката тази вечер на тоя. Само да ви кажа, че този... Бате, хеликоптера, да нямаш нур долу, бе, братле. Нещо не е наред тук, маняци. Брат, тука надушвам импостър! Много мазен импостър! Като ми е роб, сега ще го карам да пие и също ще дразни Симеон. Пие лекарство, Антонио. Той е член дроп е много тренирал. Да, така е. Еми добре, значи ще го карам да пие и да... Не, абе пие, какво ти иска? Тогава ще пиеш кола, щял да пи кола. Сега ще го карам да пие, ще пиеш кола. Ма не, вика, пи когато си искаш. А, що е? Колата на пиво е. Ето. Уля-ля, какъв то хеликоптер, ла? Няма да карам да пиеш, ай, то ми се кефа тогава. Кари ме да чисти, не трябва да се кефа. Не, ти ще дразниш Симеон. Да играя роли, да дразня хора, масаж да ти направя. Що не се възползваш от него? Искам масаж на краката. Айде. Качете се горе, да ти направи един масаж, да те разтрия цялата. Ема това е подарък. Защо не се възползваш от него? Чай. А господарки. Абе тя на много високи ток, ще май тази. Да си много... Може ли Антонио да го направиш с олио? Олио. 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 Има ли олио? А, това има кухнята. Олио. Антонио, донеси олиото отгоре. Антонио, трябва да вземеш олио от стаята. От къде ти е във бага? От стаята. Какъв цвят е? Не, там горе пред леглото е сложено на рафчетата. Под леглото е сложено на рафчетата. Срещу лицето ти някъде на височина. Срещу лицето ти? Джолсонс бейби или лавичко прозрачно. Ли лаво. Да. Какви работи? Просто прозрачно, че се е соли. Таз какви знаци прави, брат? Вярно е, че са знаци, дори да не знаете един и същи език, може много лесно да се разберете, но когато знаците са и такива, брато от жена, какво да си помислиш, брат? Не съм сигурен човек, разръж. Олио.
те чакам. Идвам, господарке. Но се съмнявам, че това е Лилаво. Точно това е Антонио, браво. Това е Синьо. Ама съмнявам се, че краката ми ще ти харесат, защото са много сложни за разтриване. На Антонио ръцете са здрави. Отваря, Антонио. Трябва да натис... А, ти браво, браво. Антонио, ти имаш опит с олията, какво си правил с тях? Ма давай, давай, не ми се бави. Не, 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 не на тези крака, на подметките. Да, точно така. Нали? На подметките? Антонио, как ти се струва идеята? Мисля, че и попадна във възможно най-лошите ръце. На подметките, брат! Ще се правиш, Антонио, вярвам в теб. Антонио, какво ще кажеш в баня? А, в джакузито на Симеон да ми правиш масаж на краката. Искаш ли? В джакузито на Симеон ще ми правиш масаж на краката. Какво стана? И аз знам, че е трудно. Но искам да ми разтриваш подметките на краката, брат. При мен. Не вика там подметките. Които си падат кухар. Подметките ми, брат! А, ти браво, браво. Антонио, ти имаш опит с олията, какво си правил с тях? Ма давай, давай, не ми се бави. Не, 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 не на тея крака, на подметките. Давай, давай, не на тея крака, на подметките, брат. Ай, стига, човек. Не на тея крака, на подметките, ама да. Няк. Точно така. Нали? Антонио, как ти се струва идеята? Мисля, че и попадна във възможно най-лошите ръце. Ще се справиш, Антонио. Вярвам в теб. Антонио, какво ще кажеш в баня? А, в джакузито на Симеон да ми правиш масаж на краката. Искаш ли? Нямам избор. Аз го видях това, че първоначално какво стана. И аз знам, че е трудно при мен. А, за мен е... Ама при мен е за хора, които си падат кухар неща. Ами аз не си падам, обаче това нещо ме дърпа. И винаги нещо такова... Е, виж, първо е този маняк, е мега чил, брато. Стои си таз до него, мълчи си, остави ги да се контактуват с други хора, брато. В смисъл, това е нормално отношение, по принцип. Не да ти обясняват аз, че трябва някой да я гони нон-стоп на всякъде и бля-бля-бля, и очите постоянно да са върху нея, само нея да гледа, да не гледа друг човек. Идва. И реално погледнато тя дори да си го мисли, този маняк е тотално в правото си да ходи да си говори с който си иска и да прави каквото си иска. Стоят си заедно и се чуват. Ей, това вече са нормални човешки взаимоотношения, брат. Освен ако ни дадете сега кадър с Стас, как той не гледаше само мене, ми гледаше и си говореше с нея. Смисъл, как не е споведа? Ами... Изглежда добряче, изглежда обран маняка. А твоето е много драматично. Не е така, нали нещо. И съвкупно всичко това в моята глава е, че е сложно много. Да. Да. И затова държанието ти е... Дръпнато. Дръпнато, да. С всички ли? Не, тук визирам мъжете. Да, де. А с всички мъже ли? Не, по-скоро ако е мъж, който сте си... Човек, че не ми идва думата. Брато, маняка е плеер. Не е пита таз къде отива нещо да е бутни така, да стане, да е помогне. Ало, просто маняка си е къмитнат за разговора, който си води брато и показва уважение на другите хора, човек. Смисъл, то се гадина е, гадина е. Пробвам ви лека нощ. Лягаш не? Лека. Много лесно може да се маша с началото. Много лесно може да се маша с някакъв. Не искам да е... Винаги ли така изглеждаш? Ами... Със всеки мъж, който ме заговори е такова... Не, аз го усетих и с мен и после го усетих и с Йордан. Макар че ти нали сега се опитваш, но то е малко на сила такова и да, не е истинско такова чисто. Антонио, да. Ела да ми направиш масаж на подметките. И аз се чудих дали да предприема някаква крачка. Обаче, нали ти казвам, реших по-добре нещо. Аз не искам да... Да говориш за някой. Да, и да дам, защото за тебе трябва да дам адски много и да го дам за нищо. Просто да седа в това предаване. Защото аз не искам да бутам с човек, с който да стигна до някъде в някакво предаване и после извън него това да е било. Ти откъде знаеш? Аз какво ще почувствам в някакъв момент? Вие още го за нинтичко? Не знам. Един час ме намежу, половин час. Аз не знам какво ще почувстваш, но не знам. Него другия маняк дойде, брато, направим прекъсна разговора с неговите глупости. Защо говорите за нейните чувства? Знам, че... Тежък въпрос. Да, че аз трябва адски много да дам.
а не се знае дали ще получи тогава, да, дали ще получи. Брат, той ще го изгонят, аз ти казвам. И в случая аз не искам... Но най 19 годишната не му вярва заради това, което стана с хеликоптера, брат. Е, не съм като Брус Ли да ги хващам така. Нещо ли теж тук, между другото, ми мязаш на комара, като трябва да съм честен. Диша в ляво комара. Постоянно съм го фанал и да е изпадал някъде отстрани, ама... А! Утрепал съм го и тук отстрани, е! Мишка! Истинският Брус Ли, брато! Айде!